Значи поздраве специјално направет од Данка бригадира. За фирма Тигрите Самоел Мастара, за Тото Дубела, за Метко Пеперудата и за Митко Маламашката, за Али Транспортера и Боби Баркалка. Фирма Тигрите Самоел Мастара, за Тото Дубела, за Метко Пеперудата и за Митко Маламашката, за Али Транспортера и Боби Баркалката. Авела Каја Гилитаро, Данка бригадира Итало, Леске бригадаке, од Мала Канаре поздрав керава, ме бригадаке. О Митко, о Самоило, Тото, Метко, Митко, Али, о Боби, Романен, ми бригада, Мастарен, Тумаре, Мосте и Симан Будбари бригада. Капабара от умен, Вали гарми на фирма Трите, пак им върви на много лекции и много работа. Викнала Северна и Южна България. Самоило, Митко, Тото, Метко, Али, о Боби, Анди, Мало Канаре, на много работа, пак им върви всичко сами, са постигнали сами, се издигнали. Има голяма бригада и най-точните колеги. Вали гарми на фирма Тигрите, пак им върви на много обекти и много работа. Викнала Северна и Южна България. Од Данка бригадира Тишунен Сова Керел, наши перавена ме фирма Тигрите, па аме сиња думо думесте, одолези баре легендера, тари бари Мало Конаре, о Данка бригадира, о баре думо како, о баре вилесо. Вали гарми на фирма Тигрите, пак им върви на много обекти и много работа. Викнала Северна и Южна България. Нешунен од Данка бригадира, о Митко, Самоило, Тото, о Метко, Митко, Али, о Боби, Акалео, Саврете, Джамен, ме бригада, наши перавена амен. Душман, душман те шоря, душман, душман те папјова, душман, душман те шоря, амаро душман лебе папјова. Данка бригадира, наши пересе, ма бригада.